Добър ден и с прогнозата за времето. След обед от север на юг облачността ще продължи да намалява. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Максималните температури ще бъдат от -3 до +4 градуса. Над планините в следобедните часове облаците ще намаляват. Ще духа умерен до силен североизточен вятър. По старопланинското било скоростта на вятъра ще достига до 80-100 км в час. Ще бъде студено с максимална температура на връх Мусала -15, на Ботев -13, а на Черни връх -12 градуса. Поглед към времето в Европа. В Италия и Испания ще превалява дъжд, а в Норвегия валежите ще бъдат от сняг. Студени въздушни маси от север се спускат и обхващат целия Балкански полуостров и в южните му части ще вали дъжд и сняг. Над останалата част от Европа валежи са малко вероятни. Облачността ще бъде разкъсана, намаляваща до слънчево над централните и североизточни части. Максималните температури в европейските столици ще бъдат в широки граници и ще варират от -8 градуса в Москва до +17 градуса в Рим. Обратно у нас, за да видим какво време ни очаква през следващите няколко дни. Утре денят ще започне с слънчево, но мразовито време, като на места температурите ще паднат до -14, -8 градуса, по морския бряг малко по-високи, около -6 градуса. След обед временни заоблачавания ще има над източна България. В четвъртък преди обед ще е слънчево, но след това от север ще се заоблачава и през нощта срещу петък на места в източната половина от страната ще превали слаб сняг. В петък облачността ще се разкъсва и към края на деня ще намалее до незначителна. В събота, в сутрешните часове в низините ще има намалена видимост, а през деня слънцето ще се показва между облаците, постепенно ще се затопля. С тази снимка завършваме прогнозата. Ако и вие имате интересни снимки или видеа, свързани с времето, може да ги качвате на нашия интернет сайт tv7.bg. Желая ви хубав следобед с нашата програма.